Здравейте, с ФКТ Еспресо. Повод за днешното издание на рубриката е стартиралият тази сутрин опит за рекорд по маршрута Ком-Емине или Е3, както също го знаем, от Божидар Антонов. Божо, както пък го знаем, е стартирал тази сутрин в 7:42 по информация от екипа му и по-точно от Мартин Стефанов. Благодаря. Как се развива опита ще кажа след малко, а в края на рубриката ще има и подрубрика DNF Еспресо. Сега, трасето Ком-Емине е с рекорд на самия Божидар Антонов от 2018 година. Времето му е 2 дни и 8 часа, или това са 104 часа. Като цели, които си е поставил, освен естествено подобряване на рекорда, той винаги е споменавал, че иска да го направи и под 4 денонощия. За двете съответно подобренията са 4,8% грубо. Това са сериозни подобрения, особено 8%, но той има достатъчно опити по маршрута и е преценил вероятно, че може да направи такова подобрение. Знае къде се е губил, забавил по някакви причини и така нататък. Така че реалистично изглежда да си постави цел под 4 дни. Как се движи към момента? За съжаление, проследяването от TrackSportEvo нещо не работи съвсем добре. Мисля, че му е проблемен тракер, защото много откъслечна информация идва от него. Към момента разчитам на данните на екипа му. Пристигането на село, т.е. на гара Лакатник, беше с 19 минути аванс. Очаквано, нали, малко по-бързо темпо от това на рекорда. И сега нещо, което направи впечатление, стигането горе на село Лакатник беше само с 4 минути аванс. Т.е. той там се е забавил. Това прави впечатление. Не знам колко се забавя, защото не знам точно престоя му на гарата, но обикновено той се качва за 40-45 минути и сега сякаш около час му от него. Там нещо се е случило, ще разберем може би какво. Но да кажем, че към момента остава в графика за рекорд. Надявам се да се оправи проследяването на TrackSportEvo, за да имаме по-детална информация и по-добри и на чести сравнения. Но за щастие пък FKT работи и с данни от свидетели, в случая от екипа му, така че ще следим макар и по-нарядко как се движи. Толкова за Божо. Утре ще направя евентуално рубрика, ако всичко е наред. Сега за DNF Еспресо. За съжаление, стартиралите тази сутрин на световното първенство по 100 км в Берлин 3 наши участници и 3 прекратиха участието си. Това са Надежда Ангелова, Иво Бенов и Христо Цветков. Поне по камерите изглеждаше доста мокро времето. Може би това е било причина да се откажат. Това е за сега. До скоро!